Днес Иван Иванов вече в различна роля ще се опита да надвие един от своите учители. Ценов връща към Алекс Божев. Алекс Божев бе част от ЦСКА, не получи обаче много възможности за изява в първия тим на армейците, след което се присъедини към ЦСКА 1948. Сердюк добре видя непокрития на фланга Ради Кирилов. Той ще получи възможността да се надиграва един на един с Иван Торицов. Ради Кирилов с хубав рейд, който завършва с автогол. ЦСКА 1948 повежда още в петата минута на двубоя. Първият случай, в който Радослав Кирилов получи шанса да се надиграва един на един с Иван Торицов. Акцията на домакините се увенчава с попадение. Съм сигурен дали Типо дуспа срещу Локомотив Пловдив, като впоследствие бе реализирана от Димитър Илиев. Имаше немалка вина около втория гол на смърфовете. И днес двубоя не започва по вкуса на легендата на Лийц. Зимир Бютучи. Опит за моментален отговор от ЦСКА. Спокойна намеса за Алекс Божев. Илян Илиев. Днес 4 българи в титулярния тим на Александър Томаш. Илян Илиев, Иван Торицов, Иван Дилгеров и Станислав Шопов. Пренесва топката от единия фланг към другия гостите Тибо Вион. Бютучи. Днес ще научим отговор на въпроса как се отразил първото попадение на Зимир Бютучи в българския футбол. Още един случай, в който опитва да отстрелва Алекс Божев. Имаше рикошет, обаче, който улесни задачата на стража. През месец април за последно се разписва в официален матч Зимир Бютучи. Тогава още защитавайки цветовете на Анталия Спор в матч от Турската лига. Талис тук с добро влизане. Още един случай, в който се намеси, т.е. се наложи да се намесва Иван Дилгеров. Между Октавио и Радослав Кирилов. Този път Марселино Карясо срещу Ради Кирилов, чието центриране е неточно. Право на кръка на Тибо Вион попадна топката и нямаше проблеми за французина да елиминира опасността. Отново обаче домакините овладяха. Към това се стреми Иван Иванов. Не веднъж и два пъти Октавио с едно докосване до Сердюк стигна подаването. Дали зад гърба на Тибо Вион с идеята да комбинира с Бирсент Карагарен. До тук сякаш Карагарен малко изолиран от разиграването на домакините. Предимно тогава, когато ЦСКА 1948 се стреми да атакува, го прави през левия фланг. И Радослав Кирилов, Коялипо. Сега и той получава шанс да се надиграва един на един с Асен Георгиев. Успя да преодолее бранителя, не обаче и на места на Алекс Божев. Не бе особено желанието си да отиграе. Шопов отне от Пищевич. Моментално подаване за Годин Коялипо, който в случай успя да се измъкне от Асен Георгиев. Възможност за Коялипо, възможност за ЦСКА. Резултата е изравнен. 15 минути след като станахме свидетели на автогол от Лиам Купър, Годин Коялипо се разписва в четвърти пореден двубой. И ЦСКА отговаря на предизвикателството. Гол, до който се стигна след като Станислав Шопов отне топката от Талис. Оттам да сетне домакините нямаше как да се прегрупират, а Годин Коялипо просто нямаше нужда от втора покана. Оказал се при ситуация, в която да се надиграва с Асен Георгиев. Централният бранител на домакините с удар над стената, но и над вратата. Станислав Шопов. Връщам се на асистенцията
на осмицата на червените. Тук той е в засада, струва ми се. В случая Станислав Шопов успя да изпревари Алекс Божев за първата топка, но и стража на домакините реагира адекватно този път вече, намесвайки се далеч от собственото наказателно поле. Това го остава ниско долу и до момента, така че играта ще бъде подновена с тъч в полза на домакините. Дори не съм сигурен дали Талис не игра последен с топката преди тя да стигне до Шопов, така че това е причината, преди която играта бе оставена да продължи. Така или иначе, много важна намеса от Алекс Божев. Секунди след като бе в разговор с своя старши треньор, Алекс Божев показа добра намеса, добра реакция. А сега домакините в предни позиции. Сердюк, който срещна тялото на Лиам Купър, за да стигне и до ръцете на Иван Дилгеров. Центриране към Годуин Коелипо. Топката се запазва в наказателното поле на домакините до този момент. Шопов. Няма достатъчно подкрепа Станислав Шопов и това е причината, поради която му се наложи да върне към Иван Дилгеров, тъй като бе преследван от Октавио много сериозно. Вион в атака. Коелипо. Торицов. Шопов. През Марселино Карясо. Домакините принудени да се бранят в тази ситуация. Бютучи. Технично успя да се освободи отбранител на ЦСКА 1948. Марселино Карясо 2-1 за ЦСКА. Ето, че по-активните действия на тима на Александър Томаш се оправдаха с още едно попадение, обръщайки нещата в своя полза. Много търпеливо, продължително разиграване, преминало неколкократно от единия фланг към другия. Зимир Бютучи изостри положението с това свое подаване. Струва ми се, трудно можеше и Алекс Божев по-добре да реагира, просто защото Годуин Коелипо бе пред него. Той, струва ми се, също отклони топката. Оттам насетне реакцията на стража стана много трудна, а топката буквално бе заложена като подарък пред Марселино Карясо от позиция, от която полузащитника на ЦСКА нямаше как да сбърка. За Годуин Коелипо. Общо 16 гола вкара той през изминалия сезон, в който защитаваше цветовете на Беверен в белгийския шампионат. Радослав Кирилов, категорично най-опасният футболист на ЦСКА 1948 през първото по време. Центрирането му стигна до Марио Илиевски, чието удар обаче е неточен. По-скоро удари топката с рамо Марио Илиевски, който попречи на точното изпълнение. Дилгеров поднови играта. Делова. Потънък лед ходеше тук Ломбар. Делова все пак неутрализира съпротивата и пресата от Евгений Сердюк. Шопов, брилянтен поглед от Станислав Шопов. Паса е за Илян Илиев. С задружни усилия някакси домакините успяха да се измъкнат от деликатното положение. Карясо технични действия в опит да комбинира с Зимир Бютучи. Много важна намеса от Теодор Иванов. Пищевич. Радослав Кирилов. Претенциите в лагера на гостите са, че капитана на ЦСКА 1948 е играл с ръка. Играта продължава. Талис. Много ясно показа с жестове към своите съотборници в предни позиции, че няма как да комбинира с някой измежду тях и това наложи връщането на топката до вратаря. Асен Георгиев с хубаво подаване за Октавио. Той е още по-напред. Сердюк. Неточно. Бившия голмайстор на Черно море Шопов.
Комбинация между Станислав Шопов и Годин Коелипо. Още една такава. Удар на Коелипо. Много сила, много мощно в това изпълнение. Отсъстваше обаче прецизността и точно на Кристиян Колев за първата част от двубоя между ЦСКА 1948 и ЦСКА. Очаквахме интересен двубой и определено благодарение на усилията от двете страни го получаваме. Лиам Купър си отбеляза автогол. Сигурно Сумарбаев. Доста по-офанзивно настроен спрямо Неделко Пищевич. Функциите на двамата футболисти са коренно различни. Изредих играчите, които не са на разположение пред Александър Томаш. Контузените състезатели. Този списък очевидно се допълва от още едно име. Тобиас Хайнц. Той е човека, който ще замени Марселино Кариасо. Сигурно с двамата съвсем различен профил състезатели. Талис. Той ще стреля от дистанция. Без проблеми за Иван Дилгеров. Тобиас Хайнц, който току-що влезе в игра, се разписа при изразителната победа на ЦСКА в турнира за Купата на България срещу Добруджа. За крайното 4-0 той се появи като резерва и намери място сред голмайсторите. Негово първо попадение в официален двубой от месец април насам. Илян Илиев. Коелипо. Ето. Даването е към Тибо Вион. Се бе позиционирал Илян Илиев, докато Християн Петров ще застане като ляв крайен защитник за сметка на Тибо Вион, който пък ще се пренесе като дефанзивен халф вместо Джеймс Ето. Джонатан Линце. Тук възможност за ЦСКА. Червените да си улеснят задачата. Спасяване на Алекс Божев. Арон Исека можеше да се разпише секунди след като на атакуващите футболисти, най-вече полузащитниците, визирам действията на Ради Кирилов. Сега вече възможност пред ЦСКА 1948 за нещо по-интересно. Радослав Кирилов. Неговия рейд завършва с удар, който е неточен. Работа за ЦСКА. Омарбаев след това с опит да комбинира с Евгений Сердюк. Омарбаев. Грешка от първи с Омарбаев. Тобиас Хайнц моментално потърси пас към Годин Коелипо. Днес отбраната на ЦСКА поне до тук определено си върши работата. Да, връщам се към откриващия гол в срещата. Там отбраната на Александър Томаш се пропука. Имаше лошия късмет Лиам Купър да си отбележи автогол. Сега обаче възможност за домакините. И ЦСКА оцелява. Като по чудо тази акция на ЦСКА 1948 не завършва с попадение. Цяло второ полувреме отбраната на ЦСКА намери начин да неутрализира Радослав Кирилов. В добавеното време обаче капитана на домакините намери начин да елиминира съпротивата на двама съперници. А след това Касяно Бозон последователно на два пъти не намери път към мрежата и вратата на Иван Дилгеров. Разбира се, много ключова намеса и добро заставане от Християн Петров имаше при първи опит от Бозон. Това беше златна възможност, която домакините не успяха да оползотворят. Тук борбата ще бъде до последно. Бовион на време се прибра тук, за да покрие зоната, атакувана от Марто Бойчев. Линцет. Не стана много ясно какво потърси като развитие Джонатан Линцет тук. Това са моментите, в които ЦСКА трябва да се стреми да притежава топката, а не да я предава доброволно с подобни елементарни грешки на съперника. Арон Исека. Отлично се справи с Емил Ценов.
3 на 2 сега в полза на ЦСКА. Може ли това да е момента, в който ЦСКА да реши спора? Уау Скаршем прибра топката. Годин Коалипо може да завършва. Това ще бъде 3 на 1 и ЦСКА ще спечели двубоя. Гол във втори пореден двубой за ЦСКА в добавеното време. Трети на сметката на армейците днес. Шах и мат в полза на Александър Томаш и компания. Прегръдка между Александър Томаш и домакина на червените. Бай Добри. От тук тръгна всичко. Изчистената топка от Лиам Купър. Прекрасния контрол на Арон Исека, който въпреки че беше задържан от Емил Ценов, остана на крака, продължи развоя на атаката. Разбира се, не на последно място, много ключова работа и за Уау Скаршем.